Basta ancora. Jo fer bueno. To je iz snegu sam će za kasnije malo sa blizanetom. Взимаш. И винаги ги взимаш. Нема хит патрон. Ама аз бях, не знам, с ПДВ-7 бях. Да, къде ПДВ-7 бе, брат? А, аз ПДВ-7... ПДВ-250 бе. ПДВ-250. Можеш, няма. Колко си малко, бе? На половината кръв съм. Даже повече. С кой бутон се сменяха? Secondary Fire, Select the Graffiti Paper. А. Моя пояк. Да. Бутонто вече 3. Аз го поставих, ама лаги, бе. Аз имам паразе. И аз имам 3. Аз имам паразе. Нека фейс намръщам. Чекай малко, аз едно. Но прави, бе. Взял точно 100. А, пък е между. А, вече. А, тега за... Мене, що? Бе, сигур. Между другото, ме лантапна с пипи бизон. Да. Той ли? Да. Някой ми е дал за такова... Някой ми е дал... Някой ми е дал за френдли. Кой е хубаво? Вече съм приендлив. От барската, брате, тъй тичам се скалта. Майко, брат, как не може да те оцеля минус 54? Аз не бях сад, бе. Виж за... Пепи, не знам. Мисля, че има АВП. Не, няма. Нищо. Пък я взе с карка. Взе го само, защото има скин. Да, тъпите с карове. Е, чакай, мятам. Добре, метна лупо и вместо да метна с кара. Метна USP-то. Hashtag Kaiser. Stiga!
Благо е. Вие само знаете скоп. И без скоп. Сега си съм виновена. Даже и ни пуска едно от те. It's as a... Ти ш... Ма галюбка, бе! Галюбка да без... Ма зе галю е, брат, ти умри. Далёко. Е, ма то се оправил, бе. Чакам. Но ти сега ли го разбра? Сака е. Ба! Ба си вам дава, брат! Ти, даже флажка си... Ти ми игра онли пистолет. Супер яки гранати хвърляш, спри вече, моля те. Мисли, че умру от фул демиджа между други. Брат, брат, дай. Чакай, че ме събъкнал. Дай ми... Аз пак тръгвам. Аз тръгвам. Много тръгваш. Ай, брат, аз тръгвам. И как си? И брат, много як резултат имам. Я ми го виж. Ти му напред. Брат, що съм толкова дребен? Аз клекнал ли съм? Не, не си клекнал. Това ми беше срамно, брат, аз бях много дребен. Брат, ти ще обесе, ти... Чай, че бях запътил към... Стай. Ръшка. Брат, брат, ти сигурно си... Но на кеф и другите ти са, брат, как спълмата си? Да, не са като ми с Дигла, брат, и никой не мога да взе ти после са дошла. Хаштаг Гетбул. Стрелите, брат. Хаштаг Гетбул, от тях. Хаштаг Гетбул. Брат, той за 100%.
Имам 6 пледа. Някак се метна в мутовка и... Миро, айде да има 200 от табук, за тега му също ще дойде за пора. Да, хора ще има, да. Брат, има хилваш, нали си имах дам? Патрон. Боче, но откъде си го направи да не му си дропнеш Зевса? Не на тебе. А ти не можеш да инспектираш Зевс. Кой да влизам? Контрол? Топът. MP долна е рестарт гейм, едно пиши. Ще можеш ли да го напиши или трябва ти го напиши? Как го напиши? Зигала, брат. Знаеш ти казах, но ме кеби трябва ти за как спомня зигал. Брат, ти се още ли си спомня читавия мерник? Окей, вече ме две, две. Голямо дете. Аз ли? Гледай. Мисля, че те вече са убили. А, то е мъдър, брат. А, не е мъдър. Къде удаля, че избършва е, бе, брат? Иди, стой, брат. Не са го тези два бъде, той седи на... и той седи на гледа. Случи ги е хаса, братан. Да ти дам ли скаут? Миро, не може да играеш. Миро, скаут. Сказ не там. Нарези, брат. То цели прескашон обаче, нали? Не, не цели. На малко да го не ясно. О, брат! Да, цели ли те прескашон? Един има цели прескашон с Дигла май и останах на 75. Аз те спам с Дигла. Къде, брат? Ало? Феликс... Хефар, искаш ли рокет? Не, брат. Нямам. Аре, че още отснимам. Аре, че още отснимам. Аре. Какво снимаш? Снимаме, аре, бъбъ. А, моля, аз двука да вляза. Не, я място. Ефи, кредо на цес. Имам място, аре, иди да ви върши град. Иди да ви върши. Добре. Как ме наспам и Силвър... Ама Семка ли играят? А не, CSGO ли играят? Нещо, не ми звъните, видите, че съм онлайн. Без там бе. Брат, ние сме в... Без там. Не само там, без там. Вземи го, вземи го, ще знам каквото ръжи искаш за него. АВП. Какво искаш? АВП. Ик се влиза отново връщо сме много слаби. Опа, че знам.
Кинеса, брат, някакъв съм. Мау! Кинеса! Поне 50 кг, брат, да му беше направо, ще изгрезе. А, Миро, що тайна стайчка, бе, Силвър? Къв тайна стайчка, бе? Ще видиш по-друга. Аха, Миро! После ще видиш на тук. Поне 5 на едно спорта и гледам. Абе, какво правите там, да няма някаква оргия? А защо не ме карите? Аз искам да се присъединявам, не, не ме киква. Окей, чакай. Да, да, да. Айде, байтнат си. От кой да вляза? От тях. Кои са те? Те. Те, виж, те. Кои са те? Те. Кои са те? Мале, кум. Сава те. Беше хоро! Watch out! Горнах се. Зими, зими. От кой да вляз? Он е с коня. Първо. Он е с коня. Кен е се лесен. Поцели ме, брат! Изи, изи, ема, изи! Ай, вода! Не от нас, брат! Феникс е! Нали дойде от нас? Аааа! Под въздуха! О, трябва от вас ли да вляза, окей? Мамо, Силвъра как ме зие, брат! Аз се самоубих! Успамих някой. Айде, брат! Хилфайер е бак си. Ааа, как ще той си? Когато кажеш на някой. Катака! Мале! Оу! Феникс е! Феникс е, его, его, ръжката, ръжката, ръжката. Презалей. А, бе, Феникс, ти не можеш играч, ще си. А, кой оказа, аз ви керя? А, кериш! Брата! Чакай! Не кериш! Моно, а бей! Ръжка един! О! Един, ръжка ли тя си? Браво, бе! Взима я, бе, пето! Браво, бе! Браво, бе! Хора, аз направих един кило, ми пише, че съм направил асист. Ами, супер! Ти не си направо, ти не върна направите, брат. Ти лошо не върна. Пробавам след към млади. Отясно е. Мина 72, сега съм го оцелил. Там отясно, най-отясно. Най-отясно. Не тук, не тук. Ма те два са. Изи. Дай ми оръжие. Благодаря. Тихо е, вземи АВП-то! Дай го на Сашо, дай го на Кениес, дай го на Кениес. Сашо, вземи АВП-то за тебе! Аз си сеха, аз си сеха. Но умрете в мъки и подобни. После вие сте ме керили. Вие сте ме керили. Да, ето цена. Ама вижте, аз влязох и ви почнахме да печелим. Еми, брат. Глед, глед, бати чакалите. Бати чакалите. Вискам са вето знаете. За не ми вера е ресета. Нещо смете. Е, тъй се врача, ги лан тапвам с 50. Или пак не. 50. Давай, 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 давай. Брат, твой пак 50. Давай, давай, брат. Брат. А малко ти... Аре, бе, месарите с 50-то, никога няма да те убие. Вие водите с един рунбет.
Вижте, аз Керия! Вижте колко съм добър! Феникса брат, Кери. Ей, сега ще кръвна, вижте Керия. Не, беше... Мау! Ау! Феникс, Кимет, покрива са те мене! То на 20, Петър е... Петър чуе на 20. Това беше по погрешка между другото. Ей, брат, Петър, са ме остави на 20! О, Петър, аз на тебе си усех 20, извинявай. Добре. Феникс, ако продължаваш е тактики, не го знаеш. Вижте, ще ги, вижте как ги биеме благодарен на мен. Да, вече. Дай сега се гръмме. Сейфкам за Негев, брат. Това не е добре малко. Ой, кола, два му са шмайки. Брат, заради Миро, брат, знаеш как ми лагна? Феникса не може там, Феникс е тайна стаичка, където го... Окей, не знам. Аз като ви питам, вие не казвате. Добре, вече не е тайна стаичка. Със ръж, със всичко. Взимам му оружието. На то, да мах... На много ти е малко, на много малко. Ръжката. Ръжката, брат. И какво не слушаш от ръжката? Като кам, че те ръжка ще бъде... Браво. Казах ви, че Керия! Ей, знах! Керия. Брат, пак ма видео да... Знам, брат. Просто ми показваш един неймат. Що, дядка? Вече Миро, ям часа, вече. Яко-рашачи. Извинявай, мислите за терорист. Защо го купиш това, бе? Искаш ли 5.90? Да. Не. Аааа. Купих ти... Абе, бе, брат. Купил си, иди. Че, много? Това е защото ме уби. Да, брат. Какво ти ме уби? Само веднъж. Абонира беше веднъж. Тази игра веднъж. Да, ти не можеш да броиш с гърба, брат. Напротив, веднъж ще набих ти 80. Това не се счита за... Един ръжка. Де факто аз си умрях от тебе, брат, когато ме остави на 80. Един ръжка. Мане, как ме дразни, като ми бият хейтки, как ми отскача. Ама да ме откриеш. Къде е? Аз го видях. Колко е? Ти си бил на тия, на колко беше? На 5.19 съм. Преди бях на 40. Слаби хора. Ще го убием 3-2. Пепи седна нещо. А как то целих и не умря. И ти ме оцели и аз. Кутия в дясно.
Окей, ние са вече. Хайде, ще още един път. Стой така, стой така. А, че ма ролбакна. Кой е останал? Само той, ама. Аз, ти на колко остана? Че, мисля, че от тебе. На колко? На 50. Може да се научиш как да. Да, има конзол. Един ляво. Ка! Да. Трябва се майната. Ляво. А, ние сме двама на двама. А къде е? Пепи нещо май му спремете. Браво, бе! За малко ще... И ти беш с автонуба, май. Да, и той, и той. Което с маскарчето по макефи. Аз имам точно 0.0. Аз имам скин на моето маскарче. Откъде по дяволите му, куче мръсно. Чи то трябва. Мада те, вземи го и ги убий. А ти къде бе? Мин базар един. Един си качам. Не, не. Колко на колко, брат? Не, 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 не. 15, хаде. Останеш до... 17? 7 рунд. За кой? От който аз ще убия всеки. И чао! Чао! Чао!